Добър вечер, приятели от Студио Острям. Днешната тема реших да бъде защо хората не трябва да празнуват задушници. Какво става с душата на човека след смъртта и изобщо нашите близки и нашите роднини и приятели и бащи дали са там някъде в отвъдното и какво става с тях и къде са тях. Това е една много важна тема, която, както вие, така и аз, много пъти съм искал да знам дали моя баща или моята майка от другата страна ми гледат и ми помагат. Както се изразяваше нашия приятел Петко Бочаров, често го цитирам, да си жив и здрав, бай Петко, където и да се намираш, не е това, което говорят хората, приятели. Защото човека, когато умре, неговото тяло от пръст е създадено и отива в пръста. Бог го е казал още в самото начало. Така че онази кокошка, добрата кокошка, която я снасяла хубави яйца, после когато е изчезнала, вие от нея повече яйца не сте взели. Защото трябва да храните кокошките, които остават живите кокошки. Така и с човека, приятели. Както кокошката от яйцето произлиза, така и човека произлиза от яйце. Само, че онова яйце ние наричаме сперматозоид. Представете си, че извинявайте, имате една нива, която е много запустяла. А тук имате един чувал зърно за посев, а до него един чувал сперматозоиди. И двете са за посев. За да посеем житеното зърно, ние трябва да разработим почвата. Трябва много добре да изкопаем, да почистим нивата и да направим така, че почвата да стане плодородна, годна за това семе, което трябва да посеем в нея. След като обработим почвата, ние вземем семето и го засяваме. След няколко дена ние виждаме, че това семе прокълва и пуска едни малки листенца. Тези листенца, растейки към повърхността, над повърхността на земята, ние виждаме, че тяхният поглед е нагоре към небето. Те не гледат към църквата, не гледат към джамията, не гледат към комунизма и капитализма, а гледат към Бог, защото оттам идва слънцето, влагата, въздуха, душата, както го наричаме ние. Оттам идва храната, която това растение взема, за да расте, приятели, и за да може да постига целите, за което е създадено. Когато расте, след няколко дена, след 5, след 10, след месец, ние виждаме, че то оформя едно тяло. И когато тялото се оформи и дигне над земята 10-20 см, ние виждаме на върха на това тяло се явява семе. Семето, което посяхме в земята, то се качи горе на върха на тялото и започна да расте. Какво става с човека? Когато Бог иска да даде едно дете да се роди на земята, той взема едно семе и го посява в тестъците на един мъж. Той го посява мъжа в утробата на една жена и тогава, след 9 месеца, се ражда това дете. Но това дете, когато се посее семето в утробата на неговата майка, то е като житеното семе. То започва да покълва, да расте и да оформя тяло. Когато оформи тялото, ние виждаме, че на върха на тялото се явява главичката. Това семе, което пуснахме, се качи на тялото на божественото човешко създание, така както семето, което посяхме, се качи над върха на тялото на стеблото на житеното семе, така и сперматозоида отиде тук вътре в главата на човека или се оформя неговият разум. Така оформеното дете след 9 месеца идва на белия свят и започва своето божествено човешко развитие на земята и минава своя етап чрез родителите, чрез градините и така нататък. Приятели, какво става с семето по-нататък житеното семе?
След като това тяло расте, духа го вятър, валят го дъждове, слънце го пече, вятър, изобщо преживява хубави и тъжни мигове понякога от лошото време, което залива нашата планета. В един прекрасен ден ние виждаме, че тялото на това житено зърно започва на стебло, започва да пожълтява и започва да остарява. Един ден това тяло изсъхва и тогава, както се казва, идва смъртта. Онази смърт, която ние човеците рисуваме една като баба Яга с едни очила и с една коса, която идва и покосява човеците, или това е смъртта. Житеното стебло, когато дойде смъртта при него, тогава влиза комбайната. Комбайната почва да жени тези житени тела едно по едно и когато пожени всички, тя отива на едно място, където наричаме гробище, място за изхвърляне на отпадъци. Там изсипва житените стебла, превърнати в плява, и отива на едно друго място, където оставя семето, което е семе за посев и семе за хляб. Сега, приятели, когато поженем нивата и когато изхвърлям семето на края на буклука, на гробището, което вече не е необходимо и отива да изгнива, от пръста е създадено и в пръста пръст ще се превърне, ние вземаме тази нива, разораваме отново и какво правим, приятели? Отиваме и вземаме от тялото и засяваме нивата с тялото, пожълнатото от плява, което сме изхвърлили на буклука, на гробището, или отиваме, вземаме от семето и посяваме нивата. И когато посеем това семе в нивата, искам да ви попитам, за кое да се грижам? За семето, което посяхме, или тялото, което изхвърлихме на буклука на гробището? Кое иска грижи? Живото или мъртвото? Защото същото е с човека. Днеска на земята, когато се роди човек, както казахме, от отробата на майка си, той минава едно развитие и в края на неговия живот тялото на този човек пожълтява и умира, идва смъртта. Някой от тези тела ги застига по-ранна смърт, някой по средата на живота, някой в края, в по-пределна възраст, но, както е казано, когато Бог е решил, тогава Той праща смъртта. Днеска на земята, представете се, че умират 5000 човека или 5 милиона в този момент, на този ден. Тези 5 милиона минава комбайната смъртта и тези стебла човешки падат, едно по едно падат и когато ги пожени смъртта, ние вземаме тези тела и ги пращаме и ги носим на едно място, наречено гробище. В това гробище ние погребваме тези останки на човешкото тяло и то от пръст, както житеното тяло от пръст беше създадено, и в пръста отива, и в пръст се превръща. Но от човека, приятели, остава едно семе, което ние наричаме сперматозоид или генетично семе. В това семе, след смъртта на човека, което остава от човека, се съдържат неговите послания, неговите дела, неговите постъпки. И за части от стотната на секундата този компютър по волята на Бог изчислява живота на човека, какъв ще бъде и какъв живот заслужава този човек. Тогава едно момче, което току-що се жени за едно момиче и искат да имат деца. Тогава Бог взема от поженатите ниви, от починалите хора, сперматозоидите, семената, които оставят, слага едно семе в тестисите на мъжа, той го посява в отробата на жената и ето след 9 месеца моята баба, моята майка, моят син, моите деца, моите внуци и приятели и комшии отново се връщат на земята и този път започват един нов етап от тяхното човешко развитие. В нова епока се раждат.
и нови приятели ще имат, ново семейство, нови родители, но семето, което поникна, е от поженатата нива. Искам да ви попитам, както ви попитах и за семето, което посяхме в земята, когато това семе от починали човек се превръща в едно малко дете, ние да отидем да се грижим за погребаното тяло в земята, да му създаваме паметници, да харчим пари, средства за душници, не знам, опявания от попови, от владици и какви ли не щеш други човешки измислици и ритуали, когато детето, което се ражда в този момент, няма количка, няма памперси, няма храна, няма къде да живее. За кое да се грижим? До кога ще продължаваме да се грижим за мъртвото, приятели, а не за живото? Защото само живото дърво иска грижи, а онова изсъкналото, то повече грижи не желае. Какви задушници да правим тогава? На кого да раздаваме, когато моята майка се е родила и вече на 6-7 години някъде има нови родители? Тя иска грижи, иска училище, иска градина, иска онова, което е необходимо, да й купят учебници, да й купят компютър, да отиде да спортува, а няма спортни площадки, няма детски градини, няма канализации, но има паметници, но има църкви, има джамии, има в гробищата толкова много пари хвърлени на вятъра. И понякога ние казваме, турците оскверниха християнските гробища, мюсюлманите оскверниха, или пък християните оскверниха мюсюлманските гробища. Не му пука на Бога за вашите гробища. Пука му за вас, но вие избирате своя път. Дали да вървите след мъртвото или след живото. Ние, приятели, поддържаме до ден днешен само мъртвото и се грижим за мъртвото. Създаваме джамии, създаваме паметници, създаваме герои, светци, апостоли, създаваме какви ли неща, Мека, Иерусалим, Тибет, велики места, святи места, Богородица, Спасителка на света и изобщо толкова много тъмни мисли и тъмни дела. И когато му кажеш на човека истината, той бяга като отплашено магари. Нима мислите, че това нещо ви го казвам, за да можете да тръгнете по някакъв път и да направите мен господар на вас? Никога няма да бъда ваш господар. Аз имам господар. Моя господар е моя създател. Той е вашия господар, само че аз съм го признал и съм му благодарен, че ме даде тези прекрасни познания, които да ви ги дам. И на мен не ми трябва вашето признание. Защото когато един човек го признаят по начина, по който се признава на тази земя, те веднага го дигат като величие, като паметници, като снимки, разпространения. Едва ли не този човек е Бог на земята. Вижте, приятели, това, че Бог ми е гласувал доверие и чрез Неговата небесна организация или небесно воинство, както е известно, ми е дал не само тези познания, Той ме е научил на много неща. Аз знам много, но на кого да го дам. И затова го правим в студио Срем. Не в канал 1, не в BTV 1, 2, 3, 5 или в Нова телевизия. Аз нямам място там, защото там има ограничения, защото винаги се говори за свобода на словото. Но ако бяхме свободен народ, аз щях да имам правото да кажа това, което Бог ми е предал, да го предам. Нали тази телевизия е божествена? Тя не е създадена от човешката цивилизация. Тя е пратена на човешката цивилизация да служи за славата на Бога и за доброто на всички нас на тази земя. Нима мислите, че тези телевизии служат на вас? Те служат на онези другите. И те не знаят на кое служат. Те служат на Ватикана, на комунизма, на капитализма, на християни, на мюсюлмани или служат на дявола. Служат на тъмните сили или на хората с тъмно, замъглено съзнание. Опитах се в тези кратки минути да ви дам тази тема на размисъл, защото, приятели, едва ли някой друг ви е разказал за живота след смъртта толкова простичко, толкова обикновено
че дори едно малко дете на 3 годинки би разбрало какво Кръстю Ангелов иска да каже. А камо ли вие, които сте професори, академици, философи, които имате огромни титли, които имате огромни длъжности според виждането на тази човешка цивилизация. Знаете ли, приятели, вашите титли и всичко, което имате, са ви дадени от учрежденията, в които сте служили. А моята е дадена от небето. Но аз не парадирам с това. Аз просто искам да ви кажа, че човека, който ми даде тези познания, ви праща много поздрави и ви казва да вникнете добре в това, което ви праща. И не дейте да мислите, че сте най-великите и най-образованите и най-интелигентни човешки същества на земята. Това, че имате образование, това, че имате титли, вие виждате, че водите света в една обратно противоположна посока. Затова ние трябва да обединим нашите познания, да махнем онези устарели, ненужни познания, науки и технологии, да изберем най-доброто семе като познание, да го реализираме на тази земя, но тук не влизат паметниците, светците, апостолите, героите, тук не влизат църквите и джамиите, тук не влизат и партиите с техните правила и закони, както и религиите, защото на този свят му е необходима промяна. Както ви казах, Бог ме е научил по какъв начин трябва да променим тъй наречената религиозна система, как трябва да променим икономиката, технологиите и по какъв начин да използваме тези познания на науките и технологиите, за да ги реализираме, за да почнем изграждането на рая на земята. Много хора казват, баба почина и тя отиде в рая. Вижте, приятели, когато понякога ми задават този въпрос, кога се отива в рая, аз се усмихвам и казвам, в рая се отива накрая. Какво значи това е нещо? Ами имаш едно пусто място. Ти трябва първо да го почистиш, после да се вземеш план за къщата, после да вземеш да я изграждаш, че тази къща да я измажеш, че да я обзаведеш, че да направиш отпред канализации, да направиш градини, всичко. И чак тогава да влезеш в рая, ако си създал къщата като рай. Ако не си я създал, ще живееш това, което си послал, на това ще легнеш. Така че няма да дойде Спасител от небето, някакъв Господ Исус, или някакъв Отец, или някаква Света Троица, или светци и Богородици, които да дойдат да спасят света. Молитвата лози не копае. Молитвата е необходима заедно с матиката. Нека да копаем, приятели, нека да започнем да копаеме, а не да се молиме само, да работиме. Заедно с молитвата и работата. И чак тогава, поглеждайки към Създателя си, ще започне промяната на всички нас, но първо тук и после в нашата държава, нашето село, на нашата планета. Благодаря за вниманието.